Simpson S51, година на производство 1983. 4 скорости, 6 волтово безконтактно запалване. И ако някой са направи на голям разбирач да каже: ма то тая година няма с 4 скорости. Не, има. 4 скорости има още от 81 година. Дами и господа. Или за другите разбирачи: ма те тия запалвали ли стават? 1, 2.